But basically, the software supports all different meters. So you could use whatever you have or whatever you can buy. What's commercially available? Yeah. Yes, so I will start again from the beginning. So thank you very much and welcome to this great event with Samsung. This is the picture quality corner. So we show you a little bit about what is all about color volume. Добър вечер, включваме се отново от Увара, където в тази зала преди малко се състоя събитието, на което Samsung представиха в Европа новата си QLED серия и по-специално един много интересен модел, който прилича на рамка. Може ли телевизор да изглежда като рамка, когато не работи? Нека видим. Обръщам се назад и ето това е той. Това може би трябва да е нашият хол. Телевизорът се разхожда, така че да могат да го гледат всички наоколо. Погледнете за какво чудо става въпрос. Наистина бях впечатлен. Виждал съм го на CES, но тук на живо наистина е впечатляващо. Не знам дали може да видите колко тънък е, колко семпъл е наистина. А след малко в демо зоната ще видите и картината, която показва. Сега ще дойде към нас и ще можем да го видим. Има доста подобрения, за които говориха по време на презентацията. Идеята е кабелите да не се виждат изобщо. Идеята е той да бъде закрепен много здраво за стена, без това да прави така, че той да стърчи много. Може би трябва да го изчакаме да се завърти. Ето, реши да го направи. Първо към онези колеги. Ако останете с мен, ще ви разходя и с така наречения experience зона, където ще можем да видим демонстрации на различните телевизори. Да, малко наистина прилича на ринг. Съгласен съм. Можем да го видим доста добре как изглежда и най-вече колко е тънък. Ето и каква картина. Предполагам, че през Facebook, през мрежата, през камерата на телефона се губи част от ефекта, но наистина е впечатляващо. А всъщност кабелът, който захранва телевизора и по който отива картината до него, е ето това, не знам дали ще се види. Буквално е тънко колкото в корда. Това всъщност е новия момент, затова няма никакви кабели. Всички плеери, конзоли и каквото искате да свържете с телевизора се намира в ето онзи шкаф там. Как се охлажда? Не питах, но за демонстрацията е направено. Другите да му мислят. Всъщност това, което стига до телевизора е само този тънък кабел, който вече на това разстояние не може да се види. For example, of the green, and I'll show you where it shows up within the color volume, what kind of color volume representation there will be. Наистина впечатляващо. Така, какво друго имаме тук? Имаме кът, в който говорим за... Имаме кът, в който говорим за картината и за цветовете по-скоро. Сега ще застана по-напред. That basically is showing the missing colors is basically the difference between the color volume of QLED and the color volume of a monitor that не знам дали се вижда, но тук човекът обяснява разликата между OLED технологията и QLED технологията, която се използва в новите модели. Basically impossible to show specific colors or to preserve the creative intent. Speaking of creative intent, what we also have added with the new Samsung TVs is the support of the Kalman software. So Kalman is the leading software for monitor display calibration in the production environment.
for camera monitors, reference monitors, what the creative people are using to create movies. Да не губя търпението ви цялата презентация, искам да ви заведа на мястото, на което показват нововведението в това как се закача телевизора на стената. Samsung са поработили доста в това отношение, така че наистина кабелите, както казах, почти не се виждат. Ето го това устройство, което позволява кабелът да е само един, буквално да бъде колкото корда. Ето това устройство, което стига кабел. А вече от него можете да свържете всичко останало, което искате да бъде конектен с телевизора. Виждате Invisible Cable. Не е съвсем Invisible, но се вижда толкова, колкото се вижда на корда. Буквално може да видите оптичен кабел. Отзад напред. Следващото е начинът, по който се монтира и се настройва към стената. Може да видите колко плътно прилепва до стената. Сега ще мина малко по-напред. Благодарение на отсъствието на кабели, само да задоволим човека, дамата, която е, ето вижте новия начин, по който се закрепя, който се закрепя за стената. Вижте, това си е работещ телевизор, който с това нещо отзад и с ето тази стойка се закрепя така, че буквално е долепен до стената. Просто няма нищо, което ти излиза отзад от страни, единствената въпросната корда, която ви показва. Наистина ме впечатли. В принцип не гледам много телевизия, доскоро дори нямах телевизор, но ще размисля. Цената, разбира се, никой не я коментира все още. Ще се опитам да я разбера, няма как да е ниска, но имайте предвид, че това, което в момента ни се струва непосилно скъпо, до няколко години ще е буквално по магазините и ще можем да си го купуваме. Чакам този момент. Интересен е подхода, арт подхода бих могъл да го нарека. Телевизорът, освен на стена, може да се закача и на ето подобна стойка, така че да изглежда като картина на художник. На такава стойка обикаляше преди малко при нас. Ето виждате. И отново единственото нещо, което излиза, тук са два кабела, нямам представа защо. Може би едното е все пак за храна. Ето, от него виждате, излиза два кабела. И сега, още по-интересно. За тези от вас, които наистина много държат на дизайна. Тук стана малко бутаница, извинявайте, но има доста хора, журналисти от цял свят, партньори на компанията. Отправяме се към един телевизор, който също е работещ. Въпросът е, че е закачен подобно на картина на стената. Това, че няма кабели, може да се скрие и така нататък, позволява ето това в средата да е работещ телевизор. Който? Работещ, в смисъл функциониращ. Който когато е в режим off, изключен, показва ето това. Показва картината, която искате. И тя изглежда съвсем реалистична. Приближавам се, надявам се да няма проблем. Не мога да разбера дали вие виждате това, което и аз. Но това е телевизор, работи в момента. Останалото са снимки. Идеята е, че Samsung не иска да използваме телевизора като нещо статично и черно, което седи в нашия хол. Така поне казаха на презентацията. Искат да го използваме като картина. Може да ползваме наши снимки, може да сваляме, предполагам, че може и да купуваме картини. Идеята на цялото нещо да изглежда реалистично чрез сензори, се съобразява със светлината, която е в стаята и примерно в момента лампите изгаснат. Няма да свети телевизора твърде силно, но ще изглежда съвсем реалистично. Така както бихме виждали една от тези снимки на малко по-тъмно, по същия начин ще виждаме и телевизор. Сигурен съм, че в момента не може да повярвате, че това е телевизор, но е. Не съм сигурен, че така се вижда. От близко се виждат пикселите. Някой може ли да ми напише дали са... Ето така малко се видя.
Някой може да ми каже дали се, дали се вижда. Ето разликата. Това е снимка. Това е, това е телевизор. Малко нагоре в ясно. Ами, не се виждат. Доверете ми се тогава. Доверете ми се. Работи телевизора. Интересно защо не, не го сменят. Може би след това ще се върне да попитам. Би трябвало да може това нещо да се смени. Искам да намеря някой. Ще се върне после. Да, да, да. Почти не се вижда. То всъщност това е. Почти, почти не се вижда. Добре, ами да продължа с кръгчето. За да набавя тези от вас, които не обичат да гледат дълги клипове. Ако нещо ви интересува, цената не е ясна, мен ми интересува най-много тя. Ако нещо ви интересува, може да оставите въпросите си като коментар. След малко имам интервю, на което ще можем да зададем всичко, буквално всичко, което искаме. Подозирам, че след като попитам за цената, няма да получа конкретен отговор, просто е твърде, твърде рано. Тук има различни демонстрации. Да речем ъгъла, под който се гледа, разликата между OLED технология и QLED технология. Новата технология, която Samsung ще използва в телевизорите си от висок клас. Да, да, оптичен е, оптичен е кабела. Отговарям на Антон Замфиров, оптика ли е или друга технология. А, това, което излиза от телевизора, всъщност е един оптичен кабел, който се свързва с кутия, която, доколкото разбрах, ще се продава отделно. И вече към въпросната кутия, която може да е на няколко метра от телевизора, където изберем всъщност да я позиционираме. Към нея вече свързваме конзоли, DVD плеери, Blu-ray плеери, въобще каквото, каквото имаме. Така че не всичкото кабел, както се казва, да е около телевизора в средата на нашия хол. Наблегнаха на това в презентацията. Наблегнаха, че хората, които държат на дизайна, ще бъдат задоволени напълно, както се казва. Тук точно подобни демонстрации виждаме. Мисля да оставя телефона след малко, за да мога да се насладя на това, което е тук. Да изпитам нещата от първа ръка, за да мога да ви ги предам заедно с колегите по най-добрия начин. Както днес, така и в следващите дни. Със сигурност ще има още много дни. До тук ми намирисва на над 5 лева, ами опасявам се, че може да е доста повече. Но казах го преди малко. Ако следите как се развива бизнеса с телевизори, ще се съгласите с мен, че буквално за няколко години това, което в момента ни се струва непосилно за джоба, става буквално достъпно. Айде да не е за всеки, но за почти всеки. Много се надявам да можем и ние в България скоро да си позволим. Много се радвам, че толкова хора се включиха. Мисля, че това е едно от най-гледаните ни видеа на живо, които сме правили някога. 3D на 4K моделите ли има? Ами, в интерес на истината не знам. Обещавам да попитам и да отговорим. Но наистина е впечатляващо. Връщам се тук, откъдето започнах, да го погледаме малко преди да си кажем чао за сега. Да, това за тока и мен ме интересува в интерес на истината. Този телевизор тук буквално няма захранване, не виждам къде би могло да е. Ще попитам специално и ще ви кажа.
А, да. Свързано със сигурност, със сигурност поддържа. Друг аспект, освен тази технология, която показаха, е свързаността Smart TV. Обясниха как те първа телевизорите ще стават все по-умни и все по-използваеми, все по-близки буквално до човек. Както казаха, клиентски ориентирани, а не ориентирани към приложение. Този човек продължава да обяснява за цветовете. Аз оставам телефона, малко ми се измори ръката. Малко се изморих и аз, извинявайте, ако говоря така накъсно, но се оглеждам. Владислав Павлов преди месец два Samsung обявиха, че се отказват от 3D технологията в телевизорите си. Не мога да се сетя за нещо подобно, честно казано. Надали са се отказали категорично. Като цяло 3D-то беше твърда наценено. Това си го признават повече от производителите. Но подозирам, че не са се отказали напълно. Антон Замфиров, аре чао. Чао и от мене. Ето това е въпрос на шкаф. Това е начинът, по който се свързва. На 5 метра всъщност се свързва на базовия вариант, на 15 метра в допълнител. Това също е интересно, колко се струва. Добре, до скоро. Чао от мен.